Всеотдаен. Импровизирана кукла. Мечтаещ. Български народни вълшебни приказки. Да обича децата. Зависи от ситуацията, но предимно екип. Адаптивна съм. Кукуруко! Кукуруко! Любимата ми игра Охлюв. Охлюв. Това е едно, дето се чертае на асфалта с тебешир. Чертаеш един охлюв и започваш да скачаш по кутийките на черупката и когато го минеш цялото трасе, след това се върнеш обратно, имаш право да си нарисуваш инициалите и след това следващия играч няма право да стъпа на твоите инициали. Става много интересно, когато сте доста играчи и се напълни охлюва с инициали. Иначе много обичам настолна игра Диксит. Не се сърди, човече. Обичам да играя. Станислав Стратиев. Любовта е взаимна. Димитър Пишев. Чичковите червенотиквеничковчета, чичковите червенотиквеничковчета, чичковите червенотиквеничковчета. И двете. Джери. Дъмбо. Пепеляшка. Начин на живот. Ще пожелая пълни салони, нови творчески вдъхновения и предизвикателства и да се справим заедно като екип, да излезем от тази криза.